новата земя. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха. След като земята е пречистена чрез огън, Господ поема чудното дело на пресътворяване. Чрез силата на Неговото Слово, земята е възстановена в своята предишна едемска красота. Той проговорва и килим от богата, пишна растителност покрива планетата. По Негова заповед, морето и земята отново изобилстват с живот. Безбройни, сложни и величествени създания от всякакъв вид мирно изследват новият рай. Оживотворяващата атмосфера е чиста и сладка. Земята става една грандиозна панорама на творческа брилянтност. И Бог ще обърши всяка сълза от очите им, и смърт не ще има вече, нито жалеене, нито плач, нито болка, защото първото вече премина. Сигурността на Вселената е осигурена. С новият Иерусалим за тяхна столица, всички сътворени същества се радват под любящото ръководство на Бога. Тези, които са били избавени от вечното унищожение, споделят специална връзка на любов с техния Създател, което никое друго небесно същество не може да оцени. И въпреки, че грехът и грешниците са завинаги унищожени, една следа от големият бунт все още остава. Какво стана с ръката ти? Това са белезите на ръцете, нозете и страната на Исус. Като ден след ден преминават във вечността, всички тъжни и болезнени спомени изчезват в славата на небесното великолепие. Необвързани от неограничени години на живот, безсмъртните деца на Бога сега са свободни да достигнат техните най-високи цели. Безграничната жажда за знание оживява и облагородява ума. Неспирани от земните ограничения, изкупените са свободни да изследват чудесата на Божият безкрайен космос. Небето е място на съвършен мир и хармония, където любов към Бога и другите изпълва всяко сърце. Библията обещава, че това идващо царство може да бъде твоят вечен дом. Исус се пожертва на кръста, за да ти подари прощение и победа над греха. Повече от всичко друго Той иска да живееш с Него на новата земя. И докато Исус иска да те спаси толкова много, Той не може да те насили да приемеш този безплатен дар. Ти трябва да избереш сам да го приемеш. Няма ли да приемеш дара му днес? Покани го днес и той ще влезе в сърцето ти.